Първо някои думи за мача, господин Грудев. Ами, мога да кажа, че един от малкото стойностни мачове така, напоследък между български отбори. И това е на фона на, че и двата отбора се стремят да играят в футбол. Не прибягват до така затваряне типично. В отделни ситуации, естествено, че ние бяхме по-агресивния отбор, по-настоятелно търсихме победата. Ботев играеше доста по-затворено, но знаеме тяхните контратаки. Така успяха да създадат доста положение и те. Мисля, че един много, много добър матч стана. До някъде повлия се резултата от наместа на средата, според мене. Така иначе ние ще разгледаме положенията. Аз имам сериозни претенции, най-вече за отсъдена засада в 88-9 минута на Педро Женио. Това, което видях на повторението, категорично, метър е нещо, никаква засада. Дуспата, детайлно трябва да погледнем, според мен също няма така достатъчно основание да се посочи белата точка, при положение, че удара в ръка е съвсем леко под рамото, прибрана ръка, леко стояща така в страни, не приемене траекторията в никакъв смисъл. И това са, така да се каже, двете съдийски основни нарушения. И другото, което мога да кажа, че е различен решен при картоните. Първото по време още, Балтанов, без картон, други ситуации, неосъждани. При един двоостър матч, 5 картона за Бюро, 1 за Ботев Пловдив. Имам сериозни претенции в тази насока. Но като цяло мога да кажа, че така, нашите момчета се постараха, искахме да вземем матча и за съжаление не успяхме, но има доста срещи още. Радващото е, че в крайна сметка ние ще се бориме до последно за мястото четвърто, което има някакъв шанс за Лига Европа. Заслужен е резултатът според вас, Равен? Ами на фона на създадените положения от двата отбора смятам, че е закономерен. Но нямаше да е нечестно ние да се вземем победата, защото в крайна сметка според мен се повлия от едно съдийско решение, което не е категорично. Това мога да кажа. На какво се дължи според вас дългата серия без победа на отбора на Берое? Ами значи ние приключихме в крайна сметка на 6-то място и оттам нататък започнахме да се гледаме наистина първата шестица. Изиграхме два мача срещу два стойностни отбори. В тази група няма слаби мачове. Както видите, представяхме се не лошо, така че не говорим за някаква тенденция вече. Каквото е било, остана в рамките на класирането, което определи и раздели шампионата. Така че няма какво да се връщаме назад към тази серия. Доста отбори минават в подобни серии и по-големи отбора, но като цяло футболистите и ние като ръководство сме забравили тази серия и гледаме само напред в тези мачове, които остават. Гледайки Ботев и Черноморе, тъй като с тях очевидно ще бъде борбата за четвърто място. Ами, аз смятам, че и трите отбора сме, така да се каже, на 50-50. Всеки един спрямо другия имаше съответните шансове да завърши на четвърто, пето или шесто място. И така че тези мачове ще бъдат много, много изострени. И важно е все пак и кой от тези отбори ще вземе повече точки от така наречените лидери. Видя се днеска, че Черноморе също надиграха, според мен, Левски, но загубиха. Има доста мачове, още могат да се променят нещата във всеки един момент. Тук е стигнаха разговорите с футболистите, че си договори стичат. Има ли някакво развитие напредък? Ами, футболистите, на които изтичат договорите, сме провели разговори. Те си имат така договори, знаят си, имаме достатъчно време, за да им предложим. Сега на този етап е важно всеки един от тези, които и с изтичащи договори, и с клаузи съответно, да покажат достатъчно основания да останат в Берое. И като цяло, мисля, че това са си неща от все пак от кухнята на клуба и няма нужда да ги коментираме на този етап. А селекцията започваме? Селекцията за новия сезон, тя винаги си е отворена. Наблюдаваме някои футболисти от българското първенство и от чужбина, но пак казвам, много е важно на кое място ще се класираме и как ще се представят и футболисти, които в момента така се каже, са с изтичащи договори.